Ще ви разкажа една лична история от борбата ми с водната мафия от години наред. Докато бях министър през 1922 година, се заехме и Сметната палата направи одит на една обществена поръчка за ремонт и поддръжка на язовири. Доклада констатира тежки нарушения, съмнения за престъпление, безстопанственост, безхаберие, кражби, каквото се сетите. Зарекох се да отида в парламента и да оглася този доклад от трибуната и цялото българско общество да разбере кой краде от живота им и ги обрича на безводие. Докато стигнах до парламента, получих ето това писмо, което съм готова да публикувам и който се интересува да го види. В това писмо ми забраняват да говоря и пише, че не мога да огласявам данни за извършения одит до приключване на наказателното производство. От тогава са минали 3 години и половина. Ни вес, ни кост от наказателно производство. И днес, когато 500 000 българи страдат и нямат вода за пиене, къпят се с канчета, носят бидони, ни внушават, че трябва да свикваме с безводието. Че това било нормално заради екологични въпроси. Не, няма да свикваме с безхаберието, кражбите, безотговорността на малцина, докато 500 000 българи страдат. Ще се борим до край с тази водна мафия, която ни отнема основно човешко право – достъп до питейна вода.